switch to English for you to welcome all the people here. This is these are people from all kinds of media, technology, general lifestyle, general news, etc. So we got to here to you know, I know that you already made your reviews, most of you. Thank you for this. Very, very good news. But as you know, we want always to inspire people, not only about these pure technical specifications, but the experience with the phone, what you can do with this phone, or to get some inspiration and to get some knowledge how to use these great devices. That's why we cooperate. We invited three great photographers. Laura, you can step a bit, and then you'll see more of them. Liliana Kuritin, Laura Dineva, and Temelko Temelko. And all of them present like a different... what is the pointer, Moni? Thank you. All of them are representative, at least for this workshop, for different kind of photography. Temelko, you'll see in a bit, presents a real documentary story, like storytelling, made of course entirely very difficult job. Laura is an outstanding product photographer, not only, but this is the main focus here. And, Liliana is very famous with her fashion and beauty portrait photography. And we know that in your work, this is actually the things you do. You tell stories, you make portraits for interviews, you make pictures for the products, you review, present for social media, for reviews, etc. So this is the topic of the event. Meanwhile, I'll tell you what's going on. And before we move to the next stage of the event, I would like to invite Andy, our special guest. He is general manager for Bulgaria and Greece Huawei device department. It's his first meeting with our media, so Andy, can you have some words? Thank you everyone. It's not my first time to come to Sofia. It's my first time. But I also want to have use this chance to introduce myself. My name is Andy Miao. The Chinese name is Miao Xinyu. It's also in China, this name is a little complicated. It's called the surname. Also, it's a little complicated. I think today is very happy to come to here and in this Nova Art Gallery. Talk with all of you. I think all of you is our friend. I think in the latest year, with all of your support, I think Huawei, I think step by step with the past is difficult in the latest phase. And especially for smartphones, I also want to thank all of you because of your support. And Bulgaria is become the top country for the global company, our global strategy. That means for the next year, for smartphone business in Bulgaria is very, very important for whole Huawei group. So it's, I think it's, I want to share this information with all of you. I'm very happy for this support with you. And also I think last month, most of you also joined the event with NOAA. I think at that moment we launched the NOAA 10 series. And this time today is the first day we start to sell for Mate 50 Pro. And as you know, it's the best phone, also with the best technology innovation for Huawei smartphone. And as you know also, today we invite the three best photography to make a, like a classroom or the teaching how to make the best phone with your phone and also with the easy equipment. I think also the good chance to have this like a small event and it's like a conversation face to face to share more experience. So I think I want to thank all of you and today I think
even I want to use this chart to introduce first is the smartphone, second is the X-ray, the new innovation for the photography and how to use it to take the bicycle and to explain your bicycle life and your personal story and along with your family and with your friends. Okay, thank you. I hope within the several today's you will enjoy today's event. Thank you. Thank you. We can make a competition for best pop and the in the practical part. So, the first speaker is Kamelko. Thank you. Yes, we switch to Bulgaria. I hope you don't mind. You will see the pictures. If you have any questions, I will help you. Hello, Litka. Здравейте всички, много се радвам да видя толкова хора. Казвам е голяма чест, че мога да го разказвам някакви работи. Прекрасно място, тази галерия не бяха виждали до сега и съм много щастлив, че сме тук всички. Ще се опитам да бъда кратък. Първо някакви приказки за телефона, за този прекрасен продукт, както го наричат. Всички предполагам сте го опитвали, използвали вече и имате някаква идея за него. Аз снимам много с телефон, защото много ми харесва да имам винаги в себе си нещо, с което да снимам. Ясно ви е, че най-лесното нещо да има за снимане е телефона. Снимам с всякакви телефони от години и първото нещо, което мога да кажа за Mate 50 Pro е, че прави прекрасни снимки. Това, тези от вас, които вече са го пробвали, са го видели и сами, за мен е много впечатляващо, че технологиите успяват по някакъв начин да се развиват доста бързо и да дават ръцете на хора, които не са експерти, страхотни възможности. Телефоните имат едно голямо предимство пред останалите средства за снимане. И това предимство е, че те не просто правят снимка, те правят една много сложна компютърна работа преди да видите снимката на екрана, която Huawei успяват добре да свършат от кожухчето, за да ни дадат добри снимки. Този телефон е в мен е по-малко от две седмици и има още какво да поразуча по него, разбира се, но наистина много силно ме впечатли камерата. Това, което искам да ви покажа, имах възможност, беше много кратко времето, за да подготвя нещо, което да покажа, имах възможност да присъствам на едни археологически разкопки и тези археологически разкопки бяха близо до село Илинденци, което е по-близо до Сандански, отколкото до Благоевград и Западна България. На място така относително високо, на място, което се достига трудно, малко черен път с кола, после доста пеша по трудни пътеки, където се оказа изключително добре да имаш много лека техника, с която да можеш да правиш нещата. Така, може би трябва да кажа две-три неща технически. Едно единствено техническо нещо ще кажа, което сигурно му се чудите какво е тази пленда, която от 1,4 до 4-10 стъпки може да се регулира. Блендата е едно механично устройство, което е част от обективите, независимо дали говорим за този апарат или за каквото и говорим. Ако има обектив, него е възможно да има бленда. Блендата представлява една поредица от ламели, които могат да променят отвора диаметъра, през който минава светлината на обектива. Когато е най-отворена блендата, цифрата е най-малка 1,4, когато е най-затворена цифрата, може да е най-голяма приемата и 64 и така нататък. Този телефон физически в себе си има бленда, това по принцип от тук не се е срещало в смартфоните, телефоните, които могат да снимат. Функцията, ефекта от блендата, освен че тя регулира каква светлина ще бъде на обектива, е колко неща ще бъдат на фокус в дълбочина, така наречено е, за което може би сте чували, се получава най-лесно, когато е най-отворена блендата. И колкото по-затворена бленда имате, толкова повече неща са на фокус. Тук е в този телефон комбинацията бленда, механична, физическа, истински съществуваща, плюс цялата електроника и софтуер, които помагат да направите хубава снимка, дава много добри резултати, ще видите малко по-нататък и конкрети. Mate, всички знаете, приятел, някой, дето ти е помощник и така нататък. Този телефон наистина може да се яви помощник. Фотографията, принципно, е много самото занимание. Много пъти може да се зовеш на някое такова място, където да те заведе причина, за да снимаш.
познаваш, спомнай да отиваш на места, където ти не би могъл да бъдеш, ако не правиш снимки. Това всичко, което виждате е снимано с този телефон, по-голямата част от снимките не са пипани въобще, някои са леко пипани, но ето ви един блестящ пример, как може да направите страхотен портрет, просто с телефона и обещавам ви, че не бих мислили, че това е снимано с телефона, ако сега представяте една камера с обективи сменяеми, може да ви кажа, че това е един обектив, който струва тип телефон и благодарение на него направят снимките. Но историята, която искам да ви покажа, това е типа на археологическите разкопки, за които ви споменах, те са местността, където се провеждат, се казва, сванданите и скалите. Това е митологията, че преди там имало спори, че са отслабвали хората от скалите. Единици, между другото, е място с една от най-големите кариери за добив на мрамор в България. Този обект е на място, където, за жалост, иманярите са отишли първи. Иманярите в България са доста активна група, защото има страхотен обем търговия на археологически артефакти, които се изнася навънка, знаете, известни имена има свързани с това нещо. Иманярите са минали с багери и са направили каквото са могли. Тези разкопки вече втора година вървят след тях и до това се намират някакви интересни неща. Археологията е особена наука, тя е малко наука, малко изкуство. Мръсна работа е, има кал, прах и така нататък. Когато, защото аз снимам, случва ми се да снимам археологически обект по време на работа, както ми се случва да снимам и артефакти, последствия като находки. Един от проблемите, които хората срещат, когато снимат на такова място е мърсотията. Пак телефонът се явява страхотно удобство, защото с един телефон можеш да правиш от много общи планове до едри планове и да не се налага да се сменят обективи и да не се налага да се притесняваш от мърсотията, което може да срещаш на такова място. Този телефон има превъзходен зум, превъзходни възможности да направи такава хубава голяма панорама или да направи едни планове и дава страхотно удобство за работа, защото много бързо може да се, дори без да се местиш от мястото си, да се направиш кадър както искаш. Обектът, който виждате, е охранното желязо, това е пласта, който в момента се получва, такива са находки, които излизат. Странно скалисто място, където, да кажем, има някои точки от него е направено пасно да се седи по-тър, което трябва на снимката има да е грамадна възможна и така нататък. Качването нагоре, както казах, началото е трудно, всичко се носи на ръка, генератор, инструменти и така нататък. Но природата е прекрасна, тези от вас, които са били до запада, да разбират, има много хубави гледки, много хубави места. И този екип, който е доста скромен, така, вероятно на следващите години, ще донесе интересни находки. Аз опитвам да не ви затупвам с излишна информация. Тук едни портрети направих на хората, които са пак направени с този телефон, тези портрети са така, както ги виждате, така се снимат, но нищо не има правило. Това е доктор Георги Иванов, който е археолог, като стечение на обстоятелствата се точно срещу наим ръководителя на обекта. Галя Варнева е археолог, прайстори в Благоевград. Това е един от прекрасните работници на обекта, Стоян. Габриела Джурковска, докторант в Югозападния университет, археолог с много голям опит. Благой, който е работник на обекта, но всъщност е артист, той прави много интересни неща от мрамор. Имидеци е такова място, в което, както казах, има много мрамор. Петър е един от работниците на обекта. Тези портрети смея ще се съгласите, ако вие ги направите, защото можете да ги направите съвсем по същия начин и искате да ги публикувате някъде. Редакторът ви би трябвало да останеш щастлив от такива неща. Това с този телефон се прави, просто снимаш, какво става. Една от интересните за всички хора част е намирането на находки и въобще находките от обектите. Отварям една скоба за археолозите. Ключовият въпрос не е, че ще намерят някаква находка. Ключовият въпрос е контекста, къде е тази находка, в какъв пласт я намират, в
нас е простолюдието, важното е находката. И както виждате, в момента тук Галя държи една апликация за дреха, вероятно, която предстои съм да дреха, който точно детален предмет, привича с накопче. Всички спират работа и се скупчат да видят какво има в ръцете. И тук има една илюстрация какво е мястото като на колони, като следа. И разбира се, освен на самия обект, работата на археолозите включва и всичките неща, които се намерят на обекта, да бъдат сортирани, подредени, описани и някаква част от тях да бъдат отделени, за да се рисуват и да се излагат така нататък, друга част да се върнат обратно, като не толкова важни. И тук пак с телефона съвсем полево направили някакви снимки. Това е част от една погребална урна, която е горе-долу за около 4000 години, която е фрагмент от нея, останал след багера. Това е една желязна игла за дреха, 9-8 век преди Христа, което е рано желязо като епоха. И това е пак същия период, метален нож със щамба. Между другото, това е когато е намерено, когато като намерите метал на земята, то е доста оксидирал, каквито са неща, които прикриват тази щамба, е изключително рядкост. Тя се е видяла след като разтърнатори са почнали да я обработват. И това, което ви показвам, всъщност не е толкова със цел да ви запознавам с археологията, колкото искаше ми се, знайки, че вие сте журналисти, да ви демонстрирам, че с помощта на един такъв приятел, самото занимание и фотография, може ви заведе на много интересни места и да ви даде възможност да направите страхотни снимки, което вярвам вие сами вече сте направили. Благодаря ви. След този sneak peek в репортажната фотография, като реално Пенато разказа една история с думи, с снимки от нея и завърши с тези прекрасни продуктови снимки. Да поканя Лора, която е продуктов фотограф на по-съвременни обекти. Не от преди 4000 години, а така че тя е млада и снима млади предмети и даваме думата как да наложи. Аз съм Лора, както вече се разбра. Давам с продуктова фотография и авто. В принцип не снимам с телефон, но една седмица снимах само с този телефон. Разбрани с мен беше моето оръжие. И като цяло, определено това, което при мен беше най-шоковото да разбера, че всички неща, които мога да направя в студиото с моята професионална техника, мога да се направят само с едно единствено устройство, без никакви необходими допълнителни настройки, допълнителни промени или някакви специални добавки, които трябва да се прави. Това в случая е последния кадър, който се снех за презентацията. Стартирам с него, точно защото е абсолютно обикновен, съвсем упростен, просто няколко цвята и продукта, който е на фокус, който съм използвала. Осветление в студио. Реших за цялата седмица, че ще направя някакви варианта на сетинги, да съм в студио, другите да съм навън и малко аутдор фотография, с която е готова да проверя как телефон се справя и какво различни сцени. Това е втория кадър в студио, който е съставен на пик, когато намерих абсолютно случайно и е страшно чукота. Тук тя няма значение в случая. Важното е, че това нещо ми отне може би около 15 минути да го подредя. Буквално просто снап с телефона и това е. Единството нещо, което съм направила, е да вдигна контраста на изображението. Тъй като телефона в Moda Pro има опции, в които можете да променяте контраст, в последствие осветление, сенки, хайлайтс и други такива неща. Защото тук буквално не се изисква абсолютно нищо друго, освен просто да се подреди една сцена и да се заснеме. Това е цялата магия на
фотографията в този смисъл. Аз съм абсолютно впечатлена от това, че може да го направя просто с телефон и от същия кадър снимат с моята камера, разлика няма. Освен в резолюцията и в размера на файла, на който в случая не мисля, че има някаква специална. Това е кадър на един парфюм, който между другото съм го взела. Той се намира на моя корна, да мислята после може да направим тестове. И да го снимаме. Това е снимано в парка, върху една камена плоча. Няма абсолютно никакво осветление, това е слънчева светлина. Просто избрах място в парка, в което слънцето може да направи тази всяка отстрани и да се вижда ефект от стъклото, който остава като светлина. Абсолютно нищо го няма. Това е буквално много просто сложено и кадър. Следващия е също студиен кадър. Пак доста simple, платна и така наречената фотография, която в момента забелязвам, че е доста популярна и в социалните мрежи, и в медии. Предполагам, че може би, защото това е сравнително лесен начин за снимане на продукти, тъй като гледната точка е много концентрирана в самия продукт и реално времето ефекта е много по-силен, ако нещата са снимани фронтално. Така, притеснявам се супер много, но това е едно положение, притеснявам се, което така. Следващия кадър е на Ривна, това е на Вижу, което между другото на снимката изглежда сякаш е много скъпо и много скъпоценно, всъщност не е. Това е абсолютно, може би е някакъв пластмасови стъкълца, но всъщност тук ефекта е, че снимам се смахвано на телефона, който има стъкълца. И в промо, макро мода, може да фокусира цялото поле, цялото зрително поле. Снимаме на видеофон с едни малки растения агноси, с които може да направим ефект на сянка. Този кадър отнело ми се чул около 5-6 минути, за да се случи отново. Това е един интересно растение, което е много снимано с макро. Това не влиза ли в категорията бързата фотография, но реших се пак да експериментирам. Цветето е абсолютно отново снимано директно. Флатлей отгоре с макро мода. Както виждате, контраста и детайла са за мен с телефон просто на съвсем различно ниво. Няма нищо общо с останалите други телефони, с които изобщо сме работили. Това е пак растение, макро мода, снимал съм като wallpaper, такава беше идеята. Това е може би мащаб. Самата сексийка беше ето толкова голяма. Влезнала съм в нея, може би на разстояние 5-6 см. Макрото е супер остро, аз съм супер доволна. Обработвала съм в този кадър единствено засилване, може би, на сенките и леко изсветляване в светлите части, за да може самото зелено да изглежда по-сочно и по-ефектно. Това е продуктов кадър, правен в парка, на абсолютно естествено осветление, няма абсолютно никакви добавки. Просто подреждам се елементи, които ви харесват. Намирате място, което ви се струва красиво. В случая аз избрах фона с асфалт, тъй като контрастира много на упаковката. Избрах тези листа, защото правят комплимент на бежовата част в самото шишенце. Това е абсолютно цялата потреба на този кадър. Отново е просто снап на промо, без някакви много специални предпотреби или настройки или нещо друго. Просто заставате и снимате. Случая това е първият кадър, който направих. В момента, в който го видях, бях доста учудена, че това нещо може да се получи по този начин. Изглежда толкова остро. Това, което е супер важно в
програмата, е, че продуктите трябва да бъдат остри. Трябва да бъдат фокусирани, целият етап трябва да се вижда. Просто аз няма как да имам варианти да си позволя да имам кадър, който не е фокус. Това, просто когато правиш рекламна фотография, не върви, не се получава. Така че това мога да кажа, че просто телефоните не знам как го правят. За мен е абсолютна магия, но каде къде ли са супер остри, защото да се налага да създавам фотография. Това е едно миниатюрно малко цветенце, което снимах в една сходка извън София. Това цветенце е с размер, може би колкото макро много сутново. Обработен е кадъра, като това добавям, за да изглежда като не се едно снимано през нощта. Снимаме по залез. Аз съм засилила синьото, няма допълнително осветление или някакви допълнителни неща, които са добавени. Това е гледка към параклиса. Все пак имах и вариант, в който да се разходи и да пробвам телефона навън. Пейзажна фотография. Отново има едно нещо, което не знам дали сте обръщали внимание, повечето телефони правят. Това е, когато снимате даден кадър, всичко излиза на фокус. Това е нещо, което по принцип е изключително много се свързва с телефоните. Когато правите някакъв, искате примерно да отдалечите, искате например да снимате това, да снимате това кранче, но вместо само кранчето, абсолютно целият пейзаж е на фокус. Това е нещо, което по принцип кара да изглежда, кадъра да изглежда по-ефтин и не тотално професионален. Тук с тази бленда, която имате, от 1.4 до 4, можете да направите това диференциране на фона, което да направи вашия обект, който снимате, да се пъпва напред и просто да бъдете фокусирани цялото внимание върху него, което всъщност е най-големият плюс на този телефон. Повечето телефони нямат такава опция. Или ако я имат, то тя е софтуер, който го прави. И особено в конкретна фотография, ако предполагам, че повечето това знаят, когато се фокусира с софтуера, поръбчетата на обекта, който снимате, е винаги размазано, което е нещо, което просто не е окей. Но когато се прави механично, както е тук, тъй блендата е механична, продукта наистина изглежда естествено хайлайтнат в пейзажа, в който се намира. Тук набързо прескочих този кадър, който отново направих буквално, просто сложих мой оранжев фен, тъй като аз имам два. Аз раз пътвам на разполага с два телефона. И от защото това е този. Да, аз си разполага и виждам черния, който ще увидите, той е по-към финала. Който исках просто да го поставя някъде, където да изпъкне, си спрямам да се даде фокус на това, че той е оранжев и е супер слънчев и много цветен. И наметихме на това ръчно дърво, което може да беше някакъв метър. Просто отново слагам телефона, правя кадъра, нищо специално. Тук няма обработка, няма абсолютно нищо. Това, което е важното в случая, е светлината и тези малки детайли в камерата, защото това, което прави също продукта да изпъква и да има този все едно уау ефект върху човека, който го гледа, са деца малките детайли. Примерно това да се вижда, че надписа се чете изцяло, ако е златен, да се вижда, че се чете. Ако има камери, да се вижда, че има камери, да не са просто черни точки. И така, това са тези древни неща, които цяло са си доста важни, но се участват цялата картинка. Това мисля, че е един от последните кадри, които снех. Просто исках да пробвам нощния режим на телефона. Това е нещо, което продължава да ме изумява и до ден днешен. Аз насочвам телефона към катедралата и телефона ми изписва, че този кадър ще се направи за 2 секунди. И аз го държа така, 2 секунди и кадър ми излиза абсолютно остър. Това аз не мога да направя с моята професионална камера без статив. Аз трябва да стоя. Сложа камерата, чака тези 2 секунди, защото от ръка тези устройства имат
стабилизация на ниво, което просто не знам как да правя, но се надявам просто в един момент моята камера да направи това нещо, което за мен е безумно. Но това е, пак последния кадър, който направи в студиото на другият имейт, който снимах този, но този кадър е правен с този имейт. Тези бели почета да носят там, те са на корена, ако сте после може да бъдете прием и да ги видите. Тук отново снимаме с две лампи, студиен кадър. Едната е контрастна, другата е дифузираща, само да, да допълним тази част, което по принцип може да се направи с един източник, ако имате отражение, което да допълва отстрани. Тези всичките неща може да пробваме после при мен, да ви покажа как се правят всъщност такива кадри, защото са адски лесни и някога ще ни вземе хляба. Много благодаря за тази страхотна презентация. И това, между другото, искам да отбележа, че е най-кривото събитие, на което съм била. Много интересно, аз не чувам никой да го даде. Ами, като говоря за спиращи дъха неща, сега винаги портретите са най-спиращи дъха, каквото да си говорим. И ред на Лиляна, която ще завърши с очи, ръце, портрети и всичко. Здравейте, казвам се Диана Константинов и се занимавам с ретел, рекламна, съвършна фотография и фешн. За начало това да снимам, експериментирам с телефон, за мен беше доста трудно, особено за портрети, защото все още не го намирам за сериозно, не го намирах за сериозно и смятах, че има прекалено много минуси. И не може да даде това, което мога да направя с камера. Така, нещата се промениха в момента, в който си поиграх с телефона. Казва се, че всъщност много добре се справя. Аз имам стария Huawei P30 Pro, така беше, нали? До ден днешен съм с него и ако не бъдам нещо по-смотри и от един ден не щупа дисплея отърно, вероятно го нямаше да се да мисля да потъмне, защото се работи прекрасно. Но този телефон, който сме сигнали тук в момента, има ужасно много подобрения. Сега, нещо, което е много важно да ви кажа, че всичките кадри, моята презентация да бъде по-кратка, но тези кадри, които виждате, са обработени изцяло на телефона. С телефона, обработени с телефона и то не са някакви специални приложения, а в самия едит на галерията, която ще е към софтуера с самия телефон. Има много нови неща в тази сфера с обработките, защото при портретите и инфешена винаги имаме се налага малко повече да виждаме, особено в инфешена фотография, да виждаме с обработка. Включително с това, че са макропчици, мощи, ефекти. Сега това, което е кошата, се маха буквално с едно цъкване. Толкова прецизно, че съм безкрайно изумена, как се случват нещата. Пълно с това всичко е много добре направено. Аз лично работих на различни функции на телефона, съм се спирала само на Pro. Тъй като така че бях решила, че искам първо да обработвам, второ, че няма да го обработвам извън телефона и нямах нужда от този голям файл RAW формат, който ви дава Pro, защото от останалите функции има успех. Така, в случая специално ползвах Portrait Mode, за да имам това размазване, което Лора говореше доста на гледния на мен. Цялото това дефузиране размазване отзад е с тази функция. Работи жестоко. Просто за първи път виждам такова нещо. Винаги преди мисля, както пак сте спрегадам, че се получава един блък много неприятен по контур. Тук не можеш да видиш къде се случва това размазване. Откъде почва?
наистина. Аз лично ходя на, когато ходя на почивки, на новата камера, това си покажа с моите приятели, фотоапаратите да идти Викмана. Фотоапарат. И винаги с телефон. Рядко снимам с телефона, но предпочитам да го имам от себе си и се възползвам, когато нещо много ме впечатли, като да го запечатам. В случая знам, че вече мога да снимам и малко по-професионални неща само с телефона, което е изходно. Защото е на огромно удобство. Препоръчвам да се даде ръце. Ползвайте го. Много благодаря и на Диляна, и на всички. Мисля, че заразих, че съвсем различни стилове, по-естествени, по-репортажни, по-игриви, всякакви може да се експериментират с МКДС Про. И сега е ваш ред, не сте само зрители. Аранжирали сме три топ-корнера. Тази тук най-близкия до мен е с домакин Диляна. Моля да застанете пред и зад камерата. Там уча с естествено помещение предимно е Лора с масата за продълга фотография. И някъде тук, където ще застанете в момента, е Теделко, когато може да разходите и навънка, и нагоре, и така нататък. Предимно за портретна фотография, просто защото в момента това може да снимаме, но може да експериментирате каквото искате. Всеки от тях, както разбрахте, има в себе си по един мейт, Лора има два. Единия може да бъде отделен със другите. Освен това, към всеки от тях ще има по една двойка, да покажа да ви видя. Трябва да сте били общо, които също държат по два телефона. И ще могат да ги дават, да ги използвате, да правите снимки с тях. След това ще свалим снимките примерно утре, ще изберем някои, ще ги изпратим. Много ви моля да бъдете активни, задавате въпроси, може да си говорите с фотографите, да експериментирате, не се притеснявайте, както всички казаха, по-лесно, отколкото си мислите. Или поне се надявате да направите лесно, защото това е хубаво изглежда лесно, не лъжи. Но идеята е всички от тук да се тръгнем с хубави портрети, с малко повече знания, идеи, как да правим хубави продукти, портретни, репортажни фотографии. И там е кетеринга,